Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Днес с Кирил Горанов ще говорим за доста интересни неща и най-вече за влиянието на Луната през аспекта на медицинската астрология. Ще чуем много важни съвети. Здравей, Кирил! Здрасти! Радвам се да те видя и гори от нетърпение да ми разкажеш как влияе Луната през аспекта наистина на медицинската астрология и каква е връзката. Значи, при Луната, въпреки че от доста астролози тя е доста подценявана, поради факта, нали, че е доста бърза, най-бързото тяло в астрологията е Луната и те доста често я подценяват. Но тя действа като тригер за големи конфигурации от планети. И в никакъв случай не трябва да бъде подценявана, даже напротив. Както знаете, има голямо, как да кажа, потребление на информация за Луната от гледна точка на така наречените календари, които са лунни календари. Те ги продават всяка година. Нали, на каква луна е добре, примерно, човек да си прави подстрижки, кога е добре, нали, да се съди, ако ще. В смисъл, имайте напред, че Луната се ползва много от отдавна. Това е едно от първите това, което е било записвано най-назад в историята. В смисъл, те са намирани такива нарези върху бивни на мамути, които са точно с цикъла на Луната, значи още от кога се следи Луната. И това е логично, поради простата причина, че на нощното небе това е единственото тяло, което много бързо може да му се разбере цикличността. А тя е следната. 28 дни е пълната обиколка, като престоя в един зодиакален знак е 2 дни и половина. И всъщност през тези 2 дни и половина Луната минава през 30 градуса. И интересното е, че понеже имаме редуване на активни и статични знаци, ако човек съобрази начина си на живот с лунния цикъл, би се получило доста интересно, аз съм го пробвал това нещо, буквално 2 дни да работиш, 2 дни да почиваш. 2 дни да работиш, 2 дни да почиваш. Това е най-правилният начин за функциониране. През активните знаци, примерно както са Овен, Близнаци, Лъв, е добре човек, нали, да е по-активен в ежедневието, а през статичните знаци, примерно Телец, Рак, Дева и така нататък, е по-добре, нали, човек да си почива. Та всъщност, от гледна точка на медицинската астрология, бих казал, че един от най-важните фактори на Луната, понеже тя активира дадени събития, е първо да се следи за самия цикъл на Луната и нейните 4 позиции. Нали, имаме 4 основни позиции, новолуние и пълнолуние са началната и средната точка. И имаме първа четвърт и трета четвърт, които са положение при растеж и при намаляване на Луната. Но най-просто може така да се обясни. От 28 дни, половината като вземе, са 14 дни. Имаме 14 дни фаза на растеж и примерно средата, където е на тия 14 дни, на седмия ден, след новолуние една седмица, е първата четвърт. Нали? Приключва и започва втора четвърт. Третата четвърт приключва и започва последната четвърт една седмица след пълнолуние. И всъщност при растежна фаза, това, което трябва да се запомни, е хубаво да се пият всякакви хранителни добавки. Хубаво е, ако нещо ще се слага в тялото, да се слага при растежна фаза. Било то някакви филъри, било то, ако ще импланти в тялото да се слагат, нали, медицински да се имплантират някакви стави, примерно, зъби, ако трябва да се слагат импланти за зъби, е хубаво на нарастваща луна да става. На намаляваща луна, по принцип, е по-хубаво да се вадят неща от тялото и, примерно, ако трябва човек да изчиства тялото си или има склонност да задържа вода, в периодите на намаляваща луна с много по-голяма лекота ще изважда тази задържана вода. Имайте на предвид, че самите лунни аспекти, те влияят на всички хора. Значи Луната е най-близо и тя има въздействие върху цели океани, върху Земята, така че ако говорим за биомагнитни полета, единственото тяло, което се смята, че наистина влияе върху емоциите на хората и върху самите процеси, свързани с усвояването на вода в човешкия организъм, то това е Луната. А знаете, че водно-алкалния баланс е много ключов. И всъщност се смята, нали, че Луната има пряка връзка с алкално-киселинния баланс в тялото. Добре, а как фазите на Луната влияят различно на зодиакалните знаци? Или всички имаме сходни усещания при промяна? Не са точно сходни, защото при всеки един човек самите знаци зависят
нали, къде стоят, в кои домове. Това зависи от часа на раждане. Може да се каже, че при различните асценденти работят по един и същи начин. Примерно, ако двама човека са с асцендент Овен, Луната като тръгне да расте във фаза от Овен към Везни, при всичките ще е много добър период, нали, за освояване. Само че при асцендент Везни е точно обратното. Нали, при тях тази Луна се прибира към асцендента. Така че е много ключово, нали, да се гледа към самия хороскоп. А как ние сами можем да се информираме за влиянието на Луната, така че да си съобразяваме нещата и да вървим по един така правилен лунен път? Значи правилното нещо е, първо, има предостатъчно сайтове, които показват Луната в каква фаза е, дали е растяща, намаляваща, кой лунен ден е. Това, което е по-интересното и трябва да се отбележи, това е така наречената Луна без курс. Нали, това е малко по финна материя, с която трябва да се работи. Това е период, в който в астрологията Луната застава на место, в което не изключва никакви мажорни аспекти с така текущите транзитни планети. И бих казал, че поведението на такъв тип Луна прехвърля енергия, много позната на тази на ретроградния Меркурий. В смисъл, ако имаш някакви очаквания, по-скоро ги забрави ти очаквания, защото обикновено на такъв тип Луна без курс стават такива обърквания, недоразбирания и тем подобни. Хубавото е, че има сайтове, в които си пише каква е Луната без курс, нали? Това, което трябва задължително да бъде съобразено, откъде се наблюдава тази Луна. Така че хубаво се ползват сайтове, в които може да се сложи географската широчина и дължина, на която се намира човек, и да се преизчислят часовете. Защо? Понякога Луната без курс може да продължи примерно от 2 минути до 2-3 часа. Понякога обаче може има дни, в които Луната стои без курс. Буквално до 2 дни може да стигне Луната да е без курс. Нали, в по-редки случаи това в определени години се случва. Нали, не е всяка година. И е хубаво това нещо също да се взима в предвид, що ако човек тръгне да прави някаква операция и подбереме дата, която да е много добра, обаче точно в тази дата има период на Луна без курс. Вие трябва да знаете от колко до колко часа не трябва да се пипа на дадено място, защото обикновено тогава стават проблеми. Нали, това е малко по-финната част вече от работа. Тук е по-хубаво човек наистина вече се занимава с астрология, да си ги знае тия неща. Но иначе масово може да се гледат календари в интернет, е пълно. Тъй като медицинската астрология е богатство и дори самопомощ, как можем ние умно да боравим с нея, така че да ни бъде потребна, но и да не злоупотребяваме съзнанията, които можем да получим? Така, значи едно от първите неща, които аз бих посъветвал за хора, които решават да стартират режими. И сега казвам режими, не диети. Диетата е нещо много лошо. Тя е ограничение, води задължително до дефицити и така нататък. Но, да кажем, че човек е решил да стартира хранителен режим, примерно по-разделно хранене или по-активна консумация на храни, които по принцип той не консумира. Хубаво е да се види вътре по самия хороскоп, нали, кога стартира такъв тип фаза на нарастваща луна. И в нарастващата луна много по-хубаво ще се усети притока на тия вещества, които храната носи. Когато човек е решил да стартира някакви тренировки по-активно, е хубаво това нещо да става на намаляваща луна. Защото тренировките винаги водят до изкарване на токсини от тялото. Те винаги имат ефекта на детоксикация. Всяка една тренировка. Щом има потене, потенето е свързано с архетипа на Козирог и е свързано с изкарването на токсините през кожата. Така че там е хубаво луната да е намаляваща. Нали, когато се стартира режим, свързан с тренировки. И като последен въпрос, няма как да не те попитам, да ми разкажеш за връзката между хората, луната, позицията и медицинската астрология. Най-важното, което е, но луната е, пак казвам, последният фактор, с който взимаме решението в кой ден, в колко часа е добре да се прави дадено нещо. И не трябва в никакъв случай да се пренебрегва. Защото ми прави впечатление, че доста астролози пренебрегват луната. А тя си е основен фактор. Значи трябва да следваме луната и собствените си усещания. Задължително, като тя действа като тригер, като спусък. Много благодаря за цялата информация, която даде. Беше много полезна и много интересна. А вие останете с Healthy Morning.